Скъпите маняци, вече сме близо до блока. Виждате, колите ще ни изгазат. Затова ще се хвърлим. Тишина в къдна помня. Емоджи слаб. Турбокарс Рейсърс. Ще ти запомня номера. Бити ви! Това е сериозно, бити ви. Имай това! Хора, бити ви. Бити ви новините! Не струвате! Помък кеф и нова. Даха командо мачи по нова. Гледал ли си командо? Да. Знаеш кой е главният герой? Кой? От кой филм? Джеймс Бонд. Не бе, от Терминатора. Джеймс Бонд 2. Ти сте фалшири, да. Хора, там има други маняци. Ама няма да отиваме с нас тя. Да, сега няма да отиваме. Ти никога. Да бе, да. Само се викаме, ще викаме други маняци, нали? Ще викам, ще ям чипса, ще ям. Сподях се много. Аре, нека да се наследим. Срочиха краката. Знаеш, че викаме една тренировка да го викаме. Уй! Айде ти ме, байгор. Един приятел, съученик, ако сте му видяли името, нашите пичове, без с пичове, ама защо ми пука? Значи, че ако отигра майка. Не знам аз какво каза. Не го повтаряй, че ще бием една пестица ще панеш. Не, наистина, ама Само да го видям, нали? само се филмира. Слух има. Мислят, малко ще изкарам стоещото. Бак Милко. Изкарай ми. Още отсахам от деда ги. Ще изчакаме тези възрастни хора, че ако имате баба или дедо и сте навънка с тях, постойте! Да, нали да ги чакаме на нея. Чакайте се, млад как келеш сама съм. През това време, аз дай да видим на другата градинка, циганетата дали са там. Не, няма никой. Само братя на Шони. Деям! Кобе? Не пада ни! Коте? Убиец. Ти ли си приятелче? Я подръж. По-добре, гледай го. Чуба!